победата и нашето несъгласие, че ни сме окупирани от НАТО. Какво е нашето възражение? Първо, че те нас не попитаха. Попитаха ли суверена на нацията, суверена на държавата, нацията, дали сте съгласни да има НАТО в България? Не! Значи ние не го признаваме. Ние не признаваме НАТО да бъде в България. И поради тук сме на едно събиране, което организира движението за суверенитет на народите, трябва да кажем доколко България в момента е със суверенни права. Тук преди няколко деня дойде някакъв чиновник от Съединените щати. Заместник-министър. И кой го посреща? Президента! Да не говорим вече за външния министър. Значи те идват тук като представители на феодала, а тук ги приемат васалите с пакони и теменета. Действително, ние суверенна държава ли сме? Не! И защо стана така? Защото те не питаха народа, не питаха суверена на тая страна, българския народ. И ние трябва да кажем твърдо, не на НАТО! НАТО вън от България! НАТО! НАТО вън от България! НАТО вън от Европа! Единение на Европа, единение на България и между нас има суверенитет! Вън на американизацията и ислямизацията не само на България, но и на Европа!